Европейският шампион по бокс в категории до 52 кг Даниел Асенов разкри, че основната му цел е спечелването на златният медал от предстоящото световно първенство в Германия. Надпреварата ще се проведе от 25 август до 2 септември в Хамбург. Боксьорът и националният треньор Жоел Арате спечелиха призовете съответно за спортист и треньор на месец юни. В понеделник българският тим заминава за Хамбург, като освен Даниел, България ще бъде представена от Стефан Иванов в категория до 56 кг. Асенов заяви също, че въпреки натоварената програма за него до момента през сезона, се чувства в отлична форма преди старта на световното. Радвам се, че отново ме гласувахте доверие. Получавам тази награда, както каза, за втори път. И много се радвам, че юни месец е така добър за мен месец. Но да не забравяме, че август месец загубих на Олимпиадата, а сега имам август месец световно първенство. И дай Боже, толкова ръжки месец да е щастлив за мен. Друго мога да ви кажа относно подготовката. Знаете, в момента ни предстои световно първенство. Подготвяме се, но намерихме време да ви уважим. И се постараем на световното първенство да завоюваме максимум добър резултат. А това е златен медал. Еми, това е последната подготовка. В понеделник заминаваме за Хамбург. И вече тук, както казах, само остава да шлайфаме. Ами хубаво, ако ще бъдете там? Като държави или като боксьори? Двама боксьори ще сме. Аз съм един от двамата и Стефан Иванов в категория до 56 кг. За жалост успяха да дадат възможно най-малко квоти, тъй като знаете, че нашата страна е доста малка. Ние въпреки това сме се доказали като боксьори и като характер на ринга, но съдиите знаете как е. Срещу съдиите не може да се играе, така да го нарека. Но все пак трябва да сме доволни на най-малкото и да се надяваме да има два медала от това световно първенство, за да оправдаем доста очаквания.